Tu nisi vižda. Седи на седалката направо, почва. Thank you.
да приглеждаме за това. Кой за това? А, не съм го какво този път и пеят си хвост. Даваш ли това е... Дай и калибърче. Викам, гледай как каковки е пломбирано. Даже го. Сега тук може да си го свие. Да си го махне, да си кара с други. И накрая
Да се сложи пак тос. Сложи пак тос. Да. Сега, обаче аз за това, значи ще искам да си ги. Стефка! Драги зрители, 28-то автомобилно международно рали Хеброс. Кръг от европейския шампионат за водачи с коефициент 10. С усилията на организаторите от Съюза на българските автомобилисти, съдействието на държавната власт в Пловдив и спонсорствата на фирма Престоел, от тази година стана възможно организирането на това единствено ежегодно европейско състезание в нашия град. От 20 години насам. Това е едно спорно. Хиляди любители на автомобилния спорт ще станат свидетели на... Моля господин Бобоков да дойде до естакарата, за да пусне първи автомобил по трасето на рали Престоел Хеброс. На естакарата от Полша, Toyota Celica, второ място в Райд Полски, състезание с коефициент 20. Моля кметът на Пловдив господин Спас Гърневски да пусне автомобила. Успех!
Апостолов, Павлина Апостолов, Форд Сиера. Състезателен номер 14, Илия Геров, Петър Силов, Форд Ескорт, Косур. Състезателен номер 15, Иван Маринов, Стефан Чулаков, Форд Сиера. Чуненов, Форд Ескорт, Косур. Успех за пловдивски екипаж. Ха-ха-ха!
Predek. Него е. Абе, де само не, само две разбира. Никой нищо не вади да изумре. Какви кури? Гляд, гледам карата.
Чара па на кормилото за накрайника да виждате. За спрачка. Не, не виж накрайника. Няма пикал, да. Не спрачка. Кой искаш и водометър? Веско. Без Жоро, без кара ще я пребере. Е, от тук отгоре. Не, отгоре, бе, отгоре. Сега се трябва от тук. Да дига това, бе. Махни, я седим тук. Тук сме. Thank you.
Ne, čekaj, daj. Ne, ja sam pisatove. Ну, вот.
основа. За малко. Втората са малко.
Еми това е, сема той това си го... Е, това мъпче е, кой да му дава пари. Бално, бално, бално. Ама не тога слабата, има да перска спомс. Кай, ме не може бой, не. Ала, аз не мога да бери така скорост, приема. Той обеща, че и натуира лише, той обаче не иде. Ей, сега тази първата лава, сега ще видиш. Ей, това му прекрасно. Thank you.
Стари го долу бачно, че ќе си до, а не ќе кажа, јас ќе попоја. Къде? Марти, минитка, който, Марти! Чакай малко хава. Номер 15.
четвърти в генералното класиране и Марна Лена Степан Чуваков от Форт Сиера Босър, автомобилен спортен клуб, клуб Унигруп, първи в клас М4. Thank you.